Всички, които ме гледат, това е втори епизод на моята поредица Minecraft Pocket Edition. И тук при мен е Емо 45. Да започваме с джипкането. Ще играем 15 минути или по-малко. Не повече от 15 минути. Да започвам да джипкаме с тази. О май гад! Не нов. Нали втори епизод? Оня, нали стана прекалено дълъг? Аз съм на половин сърце, наистина. Вече съм много сърца, не ми взимай нещата. Тук. Те пак не става. Къде са ти нещата? Велики? Не всички. Тия ще ме победят. Взех ги. Защо имам два меча, бе? За кой имам два меча? Чек, имам два меча, гей! Кой ме удари, бе? Виж ме, имам два лъка, два меча! Ето, виж! Да, бе! Оф, кой ме? Скелет! Аре, уби го, бе! Уби го, бе! Няма да оставиш приятелът ти да умре, бе! Аре, бе, убивай го, бе! Не ми взимай нещата. Да, бе. Точно в ръката. Аз умрях! Сега не ми взимай неща! Не трябва да ги убият. Не ти ги взимам. Махам чудовищата. Край. Да, спри. Да взема неща. Ама ти взимаш мои неща. Аз не успях да си взема всичко. Изчакай, аз ще ги дам. Аз ще ги дам. Ей, там тия са моите. Добре, бе. Аз ще ги дам. Ей, тия са моите. Тук сама съм. Къде? Аз нямам никакво. Имаш. Дай ми мечо. Дай ми лъка. Дай ми и пържолата. Убима. Добре. Вземи всичко. Ето ти един меч. О, изчакай. Къде? Ей, там. Ай, Айде, прибима. Имам 3. Сега, че ми хвърля и нещата, че на мен ми стана нещо. добре. Аз имах два меча. Добре.
за този епизод.